няма баща ми само да го види. Трябва да направиш видеоклип за 1 час. И минаме 30 км, тук е колона. Интересно е къде ще Ти е. признаваш се те там деца? Да, Кога ще тръгнат? Там деца на 5 км отзад. Познай. Та Шкода, аз с нея съм бръкнах. Как щях да... Както е то смерци, ча! И спрятал. То смерци днес до 5 часа не му е мръднал там. Не. Абсурд.